съм Мифелкс, днес ще ви покажа как да се направите сервер на Minecraft. Здравейте! Тук с мен е Готъм Незия, другото му име е Дериан 26. Така, първо изтеглите Craft Bucket, аз го имам изтеглен. Ще има линк към него, но просто пишете Craft. Ето Толкова на този нищо не може, ама остава аз ли? Бъдката можеш, аз не знам как да прави. Сега този клип го правя, за да се научите всички. Да, после ще видя. Го плътва къща, брати му, на пълто с зомбита. Еми, убий ги. Не, повече, късога. Така, и тук теглите, ето тук, Craft Bucket е софтни. Стрела зомби. Ти крипати. Време крипа. Оф. Ето го. Чакай, имаше още една страница. Не, ето го. Ще има линк към него. И от тук тръщите на 1.7.2. Убиха ме! Супер! Първо, Craft Bucket Weird Get. Убиха ме! Супер! И хора, това е върховчетно. Да. Убиха ме! Супер! Долу Craft Bucket. Тук. Влизате в Craft Bucket-а. Bucket Dev. Толкова колкото мога ги убих. Лягай там. И от кина як ли ми е на мене с Дериан? Да. Нали е по-як от Готъм Незия? Моя е по-як от на Иван, от на всички. Не е по-яко. Да. Е от твоя. И другите са по-як. Е по-як, нали? Да. Сега, какво да направя аз? Аре, бе, където сайдо е? Знаеш какво искам да направиш? Да, хора, този акаунт едно момче ми го подари. Това ми е за... Той ми го подари за рождения ми ден. Ето. И благодаря на него. Мога да влизам който си сървър искам, нали не съм баннат, не съм регистриран. В който си искам сървър с 8 влизам. Абе, човек, ти сещаш се откъде си взимаш Craft Bucket, бе? Това? Не. Аз не знам какво да било. Добре, хора, ще спра клипа на пауза, докато го намерим. Здравейте, отново сме тук. Ето, намерихме го. И да, сега го теглим. Ето, ще има линк към него. Ето тук, ето го. И downloads. Бате, много си стар. И ето. Чай, съм бъгнал. Просто да снимаме смешки, искаш ли след този клип? Може. Да, но хора, моля ви се абонирайте за клиповете. Най-много се абонирайте за моя канал, не за неговия. А защо не за моя? Все пак аз снимам клиповете. Аз не снимам, да. Да, снимаш. Така, ето, тръгна да стегли. Изчакате да заради. И после отивате си в компютър. Правите си тук папка. Тихо, вече имам стоп. Nel, follow. И правите, примерно, server. Bucket. И да, отваряте го. Твоята къща, брат, пълно зомбита, аз да направя ден. Колко зомбита, къде са зомбита? Така, отваряте тук downloads и го търсите. На мен ми е ето тук и слагате вътре. Преименувате го на Craft Bucket. Аре бе, пай си. Ага. Рефлеш. Твоята къща, брат. Цъкате. Слушай, много хора в къщата, брат. И го правите на Craft Bucket. Така. Да, Влизате пак тук. И тук. И търсите. Това е сървър.
Да викам хора, само че няма да им давам ранг. Добре. Виж, ще го рекламирате. Кит.org. Ще рекламирам това. Искам да кажа, нали ще... Ето. Това. Get Craft Bucket цъкате. И там Само да много... заради. Ето. Get Craft Bucket. Добре, Алфа БГ днеска има рожден ден. Кой? Алфа! Да. Да, аз му имам скайпа. Истинския, Алфа ти говоря. Добре, да. Еми, честити му го от мен и от тебе. Добре, чай сега. Пишете ноте. Пат. Ноте. Оте пат. Отваряте го. И търсите тук ето това. Контрол Как C. си се облякал? Облякам съм. Да. Нищо. Files. Тук го правите на 1 гигабайт. Тук Save. И Alphas. Отивате на тази папка, където сте си направили. И тук пишете run.bat и Save. И пускате си го. Тук съм. Само да не стане някой краш на моят сервер, Democraft. Създаден от Infinix. What is this? Ко става тук, бе? Къде? Тук всичко направо. Да. Така, изчаквате да заради. Аз ще топна клипа на пауза, докато... Така, отново сме тук. Вижте, почти заредим. На 84% е. 8, 9, 3 и 7. И още един път. Този път ще е бързо. 18, 25, 32, 36, 42, 48 и така. Да го изчакаме. Правиш сервер. Ще да го поддаш на този сервер на мене. Да. И последно зарежда. Само че трябва ми дадеш конзола. И готово. Затваряте тук. Идвате тук. И пишете тук на онлайн мод Files. Чай, ако ме добавя в Skype. Accept. Така. Тук нищо не пипате, всичко така. Цъкате Save. И пак си го пускате и сте готови. Да, това беше от мен. Дано да ви хареса този клип. Абонирайте се и до нови срещи.